Здравейте, приятели! Аз съм зеления шериф. Аз съм червения пати. Аз съм Шерко Джинката. Аз съм Аси Боса. Днес ще изследваме втора част. Нека да тръгваме. Който не е гледал първа част, да покликне на онова видео. Хора, И искам да се абонирате за канала. тук ще натисна. Шерко, брат, ти само себе си показваш. Наистина, ти само... Как да показваш В всички предното видео само ти показваш себе си. Баш, ходе. Само Ела при нас. Хора, значи, може ли да задържа камерата? Ето. Ето, тук сме. И пак влизаме. Пак влизаме, нали? Събрахме се и О, влизаме. Хора, влизаме. Чакай да не се удара някъде. И види има тойлет. Има и тук и пайжени. Това е, бе. Тръгвай, бе. И както ви казахме, има нов човек. Аре, бе, каргай, бе. Тръгвай, бе, па. Тръгвай. Тук където годиха много се. И хора, влизаме в тази къща. Чакай, бе, Шерко. Шерко! Шерко! Ай, брат, защо се страхувам? Чакай ти да... Аре, бе, аз си боса. Нали няма нищо, е кал. Биле. What the fuck? Това за първи път го виждам. What? Ето тук има Какво е застава назад? О, не, брат. Какво имаш? Страшни дрехи. О, фак, дали да влизам. Мале, Не влизай, защото ще пани това. да, за наистина. Не влизай, бе! Жертвам си живота, хора. Шерко, ето. Тук е, бе, супер. Шерко, бача да... Holy fucking! Вие! Майко, ако падна тук. Holy fucking deal. Малата сбега. Шерко, как да бе? Holy fucking shit. Шерко! Да не да скоча ето. Не, бе, сигурно си, бе. Хайде да се изследваме други неща. Те гради. Между другото, отиваме в долната къща. Каква долна къща? Да, бе, нещо долу. Ето я долната къща, бе. Между другото, ето днес, тук долната. Тук. Тук за първи път влизам. Виж. Брат, влизай ти първо. Да влиза. Айде, бе, отиваме. Това е много хубаво, бе. Това е басейн за коли, бе. Какво е това, бе? Не, някаква баня е там. Тук ли гониха човека, момчето? Да, бе, тук не го ниха. Чакай да влезна. Не, Шерко, къде го да влезе? Аз съм най-безстрашното дете. И вижте къде влезнах. Уния страхливци там стоят. Ей, там. Бре, да спрем, види ли си? О, what the fuck, има баня. Да, тук е бадинка, май. Не, брат, тук всичко е паднало. Шерко, това ще падне при нас, брат, ще видиш какво. What? Има дрехи. Я покажи нагоре. What the fuck, хора, нещо. Не мога да повярвам, тук има бири, всичко. Шерко, я покажи горе, брат. Вижда, брат, каква дупка има там. Шерко, моля да тръгна, брат, срамахме много. Брат, да тръгвам вече. Още има. Да, бе, още има. Стигате, брат. Ето още една къща. Видели ли сте, бе? За трета част ще пуснем, ако събериме 5 лайка. Чао. Не, чакай, има още. Ела да ги видиш. Може, брат, стигате, бе, човек. Чакай, бе. Страхливият. Новият се много страхува. Ето. Тук са гонили 5 момчета. И ги убиха.
Видяхте ли хора, искате да видите пак дрехата, къде беше закачена Да, обесена? тук и 30 лайка, бай. 5 лайка ще влезем там. Хора, чакай, може само да го покажа. 5 лайка. Значи, не знам дали сте видяли и вие, имаш обесена тениска. Така закачена. Ние сме в момента Само аз вътре. съм видял това, брат. Ето хора, ето в тази къща покажи я, брат. 5 лайка и ви. Влизаме веднага. Айде, давай да Ай, машини да ги направим. Ние сме, ще влезем в една къща, ако събереме 60. 30 лайка, хайде. Ако някой не ни е гледала предната част, да отиде да я гледа. Влезем в профила Зеления шериф. И се абонирайте за канала е тук. Ще ви покажа. Айде, Айде, чао. чао.